Това е най-новият ултра смартфон на пазара. Xiaomi 15 Ultra предлага впечатляваща система от камери с технологии на лайка за най-големите любители на фотографията. Камерата е с едноинчов 50 мегапикселов основен сензор и включва два сензора с оптичен зум с 3-кратно и 4,3-кратно приближение. Вторият е особено впечатляващ, защото е с резолюция 200 мегапиксела. Освен това, има и 50 мегапикселова камера с автофокус за ултра широки снимки. Устройството може да заснема и 4К видео при 120 кадра в секунда. Смартфонът включва най-новия чипсет Snapdragon 8 Elite, който е изключително бърз. Тук е AMOLED дисплей с диагонал 6,73 инча, яркост от 3200 нита и защита от издръжливото стъкло Xiaomi Shield Glass 2. Корпусът е с алуминиева рамка и идва в три цвята – бял, черен и тази интересна комбинация Silver Chrome, която напомня на класически фотоапарат. Xiaomi 15 Ultra работи с платформата HyperOS 2, която включва много екстри с изкуствен интелект. Тази година Xiaomi залага и на подобрената свързаност между устройства от други екосистеми, включително iOS и macOS. Всичко това е много впечатляващо, но каква е цената? Тя е само за ценители 2900 лева за вариант с 16 ГБ RAM и 512 ГБ памет. Продажбите започват на 4 март. А вие какво мислите за Xiaomi 15 Ultra? Споделете в коментарите.